Това, че продължава да има неясноти кой трябва да плати сметката, стана ясно и от интервю на ликвидатора на Олимпик Преднова. Според него България и Кипър още не са се разбрали кой е отговорен за изплащането на дълга към застрахованите в Олимпик. По думите на Павлос Накузи, компанията официално ще бъде в ликвидация около средата на месец септември. На есен всички, които имат да взимат пари от Олимпик, ще трябва да подадат официално искане, заверено от кипърското посолство. Откъде ще дойдат самите пари, обаче все още не е ясно. Изглежда, че съществува полемика кой фонд трябва да покрие исковете на българите за инциденти в България. Това, което мога да ви кажа, е, че Олимпик е платила над 16 милиона лева през годините като принос към българския фонд. Проблемът в момента е, че и двата фонда казват, че нямат възможност да покрият българските инциденти. Аз не съм човекът, който да каже кой е прав. Решението на кипърския съд за ликвидацията на Олимпик ще изясни процедурата за обезщетяване на клиентите на застрахователната компания. А условията за това ще бъдат детайлно разяснени и на българската страна. Ще има голяма разлика в това кога хората ще си получат парите и колко пари ще получат. Защото, както го разбирам аз, ако фондът компенсира хората, те трябва да получат цялата сума. Ликвидаторът ще плати само толкова, колкото му позволяват възможностите след продажбата на активите на компанията. Според временният ликвидатор, сега е нужен основно диалог между институциите, които да проверят какви са договореностите между двата гаранционни фонда. Този у нас и този в Кипър.